Но чисто практическите препоръки към всеки пациент е стриктна грижа за хигиената на ходилата, внимателно обработване на ногти. Не е препоръчително те да бъдат изрязвани с какъвто и да е режещ инструмент. Хубаво е те да бъдат обработвани с хартиена пила, да не се допуска образуването на мазоли, да се лекуват гъбичковите инфекции моментално и пациентите да ходят с меки, удобни обувки, никога боси, тъй като те могат да наранят ръката си, без да го усетят през лятото, през зимата в топли, дебели обувки. Това, което всеки един пациент трябва да знае, при каквито и да е промени по кожата на ходилата, той трябва задължително да бъде прегледан от съдоспециалист. Тъй като не винаги класическото развитие на хроничната артериална недостатъчност, което се свързва първоначално с болки при ходене, е много изразено, тъй като пациентите са много често, както казах, и с диабетна невропатия, с обезчувствени ходила, така че заболяването може да съществува и то да не бъде отчетено. То се забелязва фактически в крайния си стадий. И за да нямат пропуски лекуващите лекари, ендокринолози или лични лекари, съветът ми и към тях. Нашата болница работи 24 часа всеки един ден и всеки пациент с съмнение за съдово заболяване и диабет е добре да дойде и да бъде прегледан, за да не пропуснем началото на едно много сериозно заболяване. Ако се диагностицира съдов проблем при диабетно болен, той задължително трябва да потърси съдово-хирургична помощ. Ако пациента е диагностициран в по-начални стадии, лечението му е много по-лесно, много по-ефикасно и, разбира се, много по-финансово възможно, отколкото в напреднали стадии, когато се налага много по-разширени интервенции и работа на много специалисти. Стремим се всеки пациент с съдово заболяване и диабет да бъде приет и да бъде излекуван в максимална степен, така че той да се възстанови и да може да изпълнява своите ангажименти. Гордея се, че ние сме отделението с най-голям опит в чисто съдово-хирургичен аспект, като брой на пациенти и като успеваемост. Същевременно, разбира се, не подценяваме възможностите на ендоваскуларните процедури. Не по-малко от 30% от излекуваните пациенти са лекувани по, както казах, хибриден метод, т.е. прилагане едновременно на класическите съдово-хирургични методи, плюс иновативните ендоваскуларни методи. Хубаво е, че нашият център е сърдечно-съдов, така че ние бихме могли и го правим ежедневно при пациенти, при нужда, които постъпват с водещи страдания от долните краници, но се откриват тежки кардиологични заболявания, да бъдат лекувани те, за да можем да спокойно да приложим и лечение на периферното заболяване, така както и мозъчно-съдова болест. За съжаление, клиничната пътека диабет и съдови заболявания има, само че в нея не се предвижда съдово лечение. Това е един парадокс, който аз не мога да си обясня. В пътеката диабет и съдови разстройства се очаква като приложено хирургично лечение извършването на некректомия, т.е. премахване на мъртвите тъкани или ампутация, което не е съвременно лечение. Целта на лечението би следвало да бъде съхраняване на крайника и възстановяването му в нормалната му кондиция. Следващия проблем е, че пациентите с диабет много често са с много сегментни засягания, което в рамките на едно пролежаване, което е в общия случай 4-5 дни максимално възможно, е напълно недостатъчно. За справка мога да кажа, че в Германия, например, няма лимит на извършените интервенции, които Касата устойностява в един престой. Дори напротив, тогава, когато се извършват хибридни процедури, т.е. няколко, ако се налага поредни интервенции в един престой,
Касата ги устойностява, като добави и бонус финансов към заведението, което ги е извършило. Което, разбира се, е много логично, защото пациента ни не може при един престой да изчака за втора интервенция след един месец, за това време той може да загуби крайника си.